Здравейте в една специална емисия на подкаста за Купата на България. Ще коментираме така малко от странична гледна точка, като фенове за пелянковци, как мина Купата на България. Всички гледахме финала вчера. Надявам се със сигурност всички, които ни гледат, са гледали финала вчера. И почваме сега с комплиментите на победителите. Сега правилно е да почнем първо с малкия финал за Висшата лига. Русе обърна от 2-0 Етрополе. Браво на Русе за първата купа на България и после големия финал Дея надви Левски 3-1. Как първо да видим резултатите преди да коментираме как протече Купата на България. Дея надви Разлог 3-1 в четвъртфинала. ЦСК победи Бургас. Ще го коментираме този матч, защото ЦСК на практика изгони треньора на Нефтохимик. Хебър Монтана 0-3. Левски Берое 3-1. Интересен матч тук. Левски се озориха. На полуфинала Дея надви ЦСК 3-2, губейки 2-0. И Монтана загуби от Левски 2-3 и тук Монтана водеше 2-1. На финала, това, което казахме, 3-1 за Дея. Връщаме се лайв. Яни, как го видя това? Целият уикенд, този дълъг уикенд. Лично според мен е много интересен уикенд. Както ти споменах преди да почнем видеото, че единствения по-така неинтересен матч беше между Хебър и Монтана, първия в четвъртфиналите, да. Но и както видяхме на всичките четвъртфинали, че общо взето аутсайдерите доста поизпотиха, така да кажем, фаворитите. Да. И вече имаше изненади след това, особено в полуфиналите, много обрати. Да, интересно, че двата отбора стигнаха на финала малко по един същи начин, рискувайки да излезнат, да има алтернативен финал, можеше да е ЦСКА Монтана, никой нищо нямаше да може да каже, но и двата отбора, според мен, не можаха да издържат, особено според мен Монтана беше малко по-близко до стигането до полуфинал. Там силите на ЦСКА не стигнаха в важните моменти и леко по леко младша се изплъзна от ръцете на отбора на Сашо Попов. И със сигурност има за какво да съжаляват реално. Никак не лош матч направиха, особено първите два гейма. Ама, както си говорихме, като гледахме матча, реално в ЦСКА си видя, че има някаква умора, която доста им попречи. И най-вече, според мен, един от най-големите им проблеми беше в полуфинала, че на висока топка им изпитваха много трудности. Първите два гейма, докато беха малко по-свежи, играха добре, после странно, но и там много правилна рокада на Учков с бразилеца Мадалош извади ситуацията. Там играха добре, после зазнаха централните на Дея, които знаем, че са много класни. От другата страна Монтана беше много близко да надвие Левски. Да. Общо взето Левски в трите мача изпитваха доста трудности като цяло. Да, не показаха така стабилна игра. После в финала не мога да не кажем контузията в втория гейм на Мони Николов по някакъв начин промени нещата, макар че те втория гейм го замаха. Да, и ние това се базихме, че реално с Палев може би да направят нещо. Палев, както каза, Желязков, той не игра слабо, момчето. Единственият проблем, че те на 4 не намериха алтернатива Левски и особено в някои ситуации липсваше малко на 4 играта, особено на висока топка. Много ги душаха на Букала. Не, Букалата. Централните играха. Централните на Дея играха много силно. Да. Много силно. Той и усети и Жоро Братоев свикнал да играе в финали, усети ги, че върват много добре. Ники Николов го натовари във важни моменти. Там имаше и пречупи малко, и Гоцев малко, като емоционално малко го пречупа в 2-3 ситуации, но играта на Левски трудно вървеше, защото знаем проблемите на сервис, според мен не можаха ги затруднят много и когато Братоев
е в третия метър, може да разиграе по най-добър начин. Да, и особено с такива централни. И с такива централни, които трябва на висока топка направиха много, пипнаха много, имаха много контратаки. Ако елиминираме първия втория гейм, където го загубиха, горе-долу беше почти винаги водеха играта. Да, и отделно Ючиков също изигра много хубав матч. Не, аз бех сигурен, че те на финала се съберат малко. Стари кучета. Стари кучета, да. Но коментара... изключително много добре го показаха реално в този матч. Значи, опита играе много голяма роля. И знаят реално как да натиснат по-малите състезатели от другата страна. Имаше там погледи такова, но всичко в рамките. Да, освен... изключение на фена. Изключение на фена, който това е като викнеш фенове от футбола, които не са гледали волейбол. Те не знаят, че братови са волейбол. Да, те не знаят колко са спечели с фанелката на Левски, така че това е, случва се някой път. После не разбрахме дали фена беше изгонен, според мен то трябва да го изгониш. Но както е. Разправяха се нещо. Да, имаше там някакви такова, камерите малко... Имаше малко показаха, малко да не покажат, всички са доволни малко. Но ето пък виж, Жоро е един от хората, дето реално той си го каза в интервю след мача, че на него тези моменти му помагат. Той се мотивира. Да. Той даде още повече от себе си. Но не, играха много силно. Според мен интересно, че най-силният според мен матч, къде направи идея, го направи на финал. Защото играха най-добре на финала. Той затова нямаше. Странно, кой беше на пейката на Дея? Имаше един човек там, където не сме виждали по време на сезона, да е първи треньор. Където? Да. Той сега е станал треньор. Реално, да. Реално сега, защото той иначе нямаше как трябваше първия полусезон решиха, че учеше още как да напише, как да напише формацията, учеше и дойде този лиценз, прословут лиценз. Честито на него, сега колкото е първа титла за Дея в историята, хубави коментари. Така че браво на отбора на Дея и мисля, че става леко сега малко и полупретендент в шампионата. Аз бих казал, че са. Да. Единствено, както казах в интервюто, по-възрастните в Дея, че реално в по-дълга серия е една идея по-трудно, защото... По-трудно, ама виждаме, че другите съперници не са в много добра ситуация. Че тези, които би трябвало да направят положението. Сега, контузията днеска, новината от днеска, контузията на Николов, фрактура на пръста, 1 месец е извън терена, после няма да е толкова лесно да влезне веднага в ритъм в много важен момент. Сега е много важно да се запазят тази позиция, нали, втората позиция и да се, според мен, втората позиция да запазят. За първата Дея вече има бая разлика. Не мисля, че ще изпусне първата позиция. Няма се очуда, ако играят финал за първенство. Може, но другото нещо, сега не мога да не кажем 2-3 думи за претендентите. Значи големи отбор, който разочарованието на тази купа със сигурност е Нефтохимик Бургас. Като действа шампион от миналата година, малко не се очакваше да отпаднат още в първия кръг реално. Че ЦСК Нефтохимик ще да е по-интересен, то се знаеше от всичките, но наистина много разочароващо представянето на отбора на Наско Петров и това му коства пейката, защото бе заменен от Мартин Стоев. Мартин Стоев какво може да даде на Нефтохимик според те? Много неща. Бих казал, че наистина много неща мога да им даде. Със сигурност може малко ги събуди, защото този отбор, според мен, малко има нужда от малко по-тежка ръка, малко по-хард ръка, защото има състезатели. Видяхме много отбор, който не се бори, не пробва да такова намери. ЦСКА играха много добре срещу Нефтохимик, но Нефтохимик реално знаеме проблемите в посрещане, че реално с конфигурацията Бранко и Розалин е по-трудно да посрещат, но това са състезатели, които трябва да правят разликата. В българското първенство, като им видиш CV-тата, тук трябва да по принцип, като си представиш, че ЦСКА е с 2 нови четворки.
Те реално сега си нов отбор. Реално сега имат нов отбор. Така че ще видим докъде ще стигнат. Интересно ще е. Това ти дед пита за Мартин Стоев, със сигурност ще са доста по-мотивирани, както винаги се получава, като се смени треньора, малко или много трябва да почнеш да се доказваш наново. Сега вече според мен топката вече не е в щаба, вече топката е в полето на състезателите, които трябва да покажат, че трябва да покажат нещо малко по-добре. Ще е много интересно, защото шампионата с това спечелването на купата, окей, виждаме, че Дея може да направи дубъл, но има отбори, които със сигурно ще са такива, които ще попречат. Аз очаквам, единствено аутсайдера, това го казвах, е Монтана, защото Монтана, макар че Диланал игра слабо на полуфинала поляка, но очаквам много повече от Монтана. Монтана може да е малко този отбор, който може да направи нещо повече. Да, и особено като имате домакинско предимство. Реално в някои мачове знаем, че в Монтана се игра изключително трудно. Даже сега ЦСКА ще го усетят това нещо реално в първия кръг от първенството за втория полусезон. Това е горе-долу всичките теми за Българската купа. Интересно, беше много интересно. Организацията в залата на Левски беше на много високо ниво. Това е хубава реклама за българския волейбол. Даже на финала почти се напълни залата с фенове, което е много хубаво, защото видяхме и много млади тигърчета, млади волейболисти, които са в залата и това дава емоция, когато си в едно много хубаво съоръжение. Хубаво шоу, виждаш състезатели, които миналото и бъдещето на националния отбор на България със сигурност от някои от тези състезатели, така че е много хубава реклама за нашия спорт. Благодаря ви и приятно гледане на втория епизод. До след малко, защото добре, това ще го публикувам първо.